Здравейте, YouTube! Сега ще ви покажа една игра, измислена от мен. И как да я кръста: риск губи, риск печели. Именно така, защото ако натисна този бутон, изкача диамант. Ако натисна този бутон, също. Когато натисна този бутон, също. Аз съм си ги маркирал с торчове, за да може да не проваля видеото. Иначе при реални обстоятелства няма да има. Сега ще ви покажа как да си я направите. Не изглежда много сложно, но не е. Иначе ако сбъркате лоста, става ето това. Според мен играта е много хубава. Това е опита за многоетажния блок, не се получи. Сега ще ви покажа как става. Правите 1, 2, 3, 4 купчета стена. Така толкова дълго мисля, че е добре. С това я заравнявате. Мисля, че трябва някакси да си я обозначите. Ето отзад си избираме произволно сложене. Пистън, ето тук. Извинете, служих лава. Просто погрешка. Тук слагам диамант и ливър. И ето какво става. По този начин показва, че печелите, а не губите. След което, например, слагам ливър. Ето тук. Ето така. Поставяме ливъри, което се връщаме отново отзад. И аз го направя с 3, вие може да сложите и повече. Сега шансът ми е около 30 към 3. Само знаете. И сега цялата стена я правим в ръчки. Опа, извинете, обърках. Иначе ето допълвате и ето какво ще стане, ако сбъркате. Това бях аз, Данката 19. Надявам се да съм ви помогнал. Ето това е една от старата ми системи за Adventure Map. Мисля, че вече бях качил, доста интересна. Тръгвате по най-бързи начин, пропадате в тунел, който е отгоре с масивен камък. След което продължавате, изкачвате се под стълба, подлежите на въпрос. Ако отговорите вярно, продължавате, ако не ви изпреварят, вие грабвате голямата награда. Спокойно, тя не е като измамната награда с диаманти. Ето и в началото проекта ми какъвто беше. И държа да кажа само едно: да живее България!